И хап! Ето и втората съдружничка. Казвам се Мартина и имам щастието през последните 3 години да нямам нито един работен ден, защото имам удоволствието да работя заедно с моите две най-добри приятелки, заедно с нашия страхотен екип и благодарение на нашите прекрасни клиенти. Днес ще ви разкажа кои са моите 3 любими продукта от нашия страхотен, любим български бранд Литко. Всъщност няма нищо случайно и в това, че Fresh House Beauty Friends е единственото място в нашия град, където може да откриете този български бранд. И това е така, защото ние сме ексклюзивен представител на Литко за града. Ето и кои са моите 3 топ продукта за грижа за лицето. Третия ще ви го покажа след малко. Това са любимите ми кремове за лице. Слънцезащитният е подходящ и за тяло. Ще ви кажа сега защо тези кремове ме плениха. Първо, защото са в много практична за използване опаковка. Те са с помпичка, не е необходимо да бъркаме в самото бурканче. Дозаторът е много прецизен, излиза много малко кремче, точно толкова колкото е необходимо да нанесете достатъчно количество на лицето си. Единият използвам повече през есенно-зимно-пролетен сезон, тъй като не се излагаме толкова много на слънце. Той е с аромат на череша, любимия ми аромат на череша и с билката безсмъртниче, с масло от безсмъртниче. Това е билката на вечната младост, така сме си я кръстили. Изключително добри резултати в грижата за лице. Регенериращо действие, изключително заглажда финните бръчици, просто невероятно. Текстурата му е толкова лекичка и деликатна, изключително добре се разнася дори и когато нанесем много малко количество. Всъщност, тайната на натуралната козметика от Литко е в малкото, в минималното количество. Тоест не е необходимо да се плескаме с големи дози, за да имаме резултат. Другият крем използвам много по-често през летния период, защото той е с минерална защита. За разлика от повечето натурални минерални слънцезащитни кремове, този се нанася много лесно, не оставя бели следи, защото аз го използвам предимно за лицето си, нанася се много лесно, наистина предпазва и действа, няма изгаряне на кожата, запазва се вече естествено натуралния придобит тен, така че това е неизменна част от моята рутина за лице през лятото. Третият ми любим продукт, това е деокремът против изпотяване на Литко. Истината е, че нашият пазар е залят от всякакви продукти, които предотвратяват изпотяването и неутрализират неприятната миризма. Всъщност обаче, колкото са полезни за нашето тяло, толкова и вредят на нашето здраве. Какво отличава този деокрем? Това е, че в него не се съдържат никакви химически вещества, няма алумини, парабени и консерванти, както и изкуствени аромати. Нанася се изключително лесно, много деликатно се чувства под мишницата и всъщност той не предотвратява и не потиска по този вреден начин изпотяването, човек се чувства в същото време приятно освежен и най-важното е, че неутрализира неприятната миризма. Също така много важен факт е, че не остава жълти петна дори по белите тениски. Незаменен продукт за мен целогодишно, както през лятото, така и през зимата. Най-хубавото е, че може да избирате между цели 4 аромата. Деокрема персийски лимон, деокрем за мъже, флоралния деокрем и най-новия деокрем горски. Много ще се радваме да ни споделите кой е вашият най-любим аромат. На финала искам да ви кажа, че всеки ден съм толкова щастлива, че имам възможността, благодарение на Fresh House Beauty Friends, да живея един още по-пълноценен и здравословен начин на живот, заедно с моите любими приятелки и нашия страхотен екип. Благодаря!